През седмицата в столицата бяха отчетени първите по-сериозни превишения на финни прахови частици във въздуха. Очаква се те да се повишават, когато температурите паднат и хората започнат да палят печките си. Една от превантивните мерки е събирането на стари гуми, защото при те са сред най-големите замърсители. От столична община предупреждава да не се хвърлят старите гуми безразборно. Всяка една гума има 7 литра петрол, съдържа химикали и тежки метали, като олово, хром и живак. При изгарене, освен въздуха, се замърсяват растенията и почвата. От столичния инспекторат Вярват, че контролът за нерегламентираното изхвърляне на гуми този път ще е безкомпромисен. Всички сервизи за гуми в София са длъжни да имат специално място, където клиентите да оставят гумите, които не им трябват. След това те се извозват до фирма, която е отговорна за рециклирането им.